Здравейте! Аз съм Елена Йоловска от All Sport Orthotics и ще ви покажа как в нашите специализирани магазини правиме анализи на ходила и стойка с 3D скенера на Foot Balance. Ще видите как могат да се предвидят буквално болки, травми, контузии по костно-ставния апарат вследствие на информацията, която ни предоставя 3D скенера. Ще дам решения как можем да елиминираме тези болки или да ги намалим поне и съвети как да подобрите генерално състоянието си. Стартираме анализа. Първото, което правим е да въведеме контактите клиента, за да може да изпратиме този анализ на неговия имейл. Проверяваме какви са интересите. В случая естествено, че правиме сделки за ходене. Ако имаме спорт, избираме различните спортове. Тази информация ще ни помогне да избереме след това подходящия материал. Като разбира се, изключително важно е да се види дали имаме някакви оплаквания, които трябва да вземем предвид при изработката на индивидуални сделки. Сканираме ходилата. И ето това е резултата. Това са 100% 3D отпечатък на единия и на другия крак. Виждаме как те имат сериозна разлика между единия и другия крак, както в сводовете, така и в позицията. Това, което трябва да знаем е, че всеки човек има 3 свода на стъпалото. Надлъжен свод, който е от вътрешната част на стъпалото, напречен свод в предната част на стъпалото и латерален свод, който е по външната част на стъпалото. Функцията на сводовете е да държат стъпалото да стъпва право, без да криви. И когато имаме една права стабилна основа, съответно имаме добра подредба и нагоре на цялото тяло. Ако имаме обаче кривене и променена биомеханика в стъпалата, това съответно се отразява на целия костно-ставен апарат до върха на гръбначния стълб и е причина за болки в стъпала, глезени, колене, таз, кръст, гръб. Причина е за износване на ставите в коляното, за дископатии, дискови хернии в кръста и гърба. Да разгледаме параметрите, които скенера отчита. Виждаме дължината на стъпалото. Виждаме, че единия крак е с 6 мм по-дълъг. Левия крак е с 6 мм по-дълъг от десния крак. Причината за това нещо в случая е, че надлъжният свод на левия крак доста е спаднал. И по тази причина той е станал по-дълъг. Естествено, единия крак не е като другия. Едната половина на нашето тяло не е като другата. И такива различия са нормални. Но за това ние трябва да направиме индивидуални сделки, за да можем индивидуално да подкрепим нуждите на единия и на другия крак, защото виждате, че параметрите са доста различни. Следващото, което отчита скенера, е широчината в предната част на стъпалото. Виждат се и деформации, наченки на хаус валгус, на хаус ригидус в левия крак, което означава лоша и недобра подвижност в предната част на стъпалото. Като имаме недобра подвижност в предната част на стъпалото, съответно не можем да отласнем естествено към следващата крачка, което води до изкривяване на стъпването, оттам изкривяване и на стойката и прекомерно натоварване на костно-ставния апарат. Виждаме, че левия крак
е 89 мм в най-широката си част, докато в десния е 74 мм. В този случай, човек като има тази информация, трябва да избира обувките си по дългия и по-широкия крак. В случая левия. Минаваме на сводовете, виждаме, че левия е доста по-нисък от десния. Виждате, предполагам, добре. След като имаме ниски сводове, това означава, че функцията на нашите сводове да бъдат като амортисьор на нашето тяло липсва и съответно целият шок от вибрации, които имаме по време на движение, отива в костноставния апарат и отново води до болки, травми и износване. Така, още другото, което забелязваме е, че предната част на стъпалата са леко завъртени. При десния крак се забелязва, че стъпалото е в варус, а при левия във валгус, което кара краката да бъдат люшнати в една посока. Виждате ли как левия крак е глезена, съответно отива навътре, а десния глезена отива навън. И това точно все едно човек е люшнат от едната страна. В случай като този, обикновено има болки в кръста. Ако човек лекува просто болките в кръста и се грижи за кръста, независимо дали ще носи колан, дали ще прави електротерапия, физиотерапия, минерални бани и така нататък, мануални терапии, след едно наместване или след една терапия, човек ще има облегчение в кръста, но тръгвайки си с лошата стойка, проблема ще му се върне отново и отново. В Food Balance имаме над 20 различни материала, от които можем да изработим 100% индивидуални стелки. Първо, скенера ни показва точно кой номер е подходящ за човека. Това е доста важна информация, защото от практиката знам, че много хора не избират точно и коректно размера на обувките си, както и формата. Когато човек има изменения, деформация, особено в предната част на стъпалото, както е ето в този случай, тук за такъв тип проблем с такива изменения, с хаус валгус или криви пръсти, изключително важно е да се избират обувки, които да са по-широки в предната част. Ако имаме хора с тежки изкривявания в глезените, изключително важно е обувката пък да е стабилна в задната част. Ако имаме хора с разлика в дължината на краката, изключително важно е обувките да са по-дълбоки, така че като повдигнем едната стелка, да не излезе петата и да не загуби стабилност. Така че различните видове материал могат да бъдат с много добра стабилизация, с много добро омекотяване или пък с по-динамична сърцевина, което означава да активираме повече мускулатурата на стъпалото. Пак с много добра стабилизация. Този модел специално е направен за хора с диабетно стъпало, остеопороза, тежки възпаления в предната част на стъпалото, метатарзалгии, мортън невралгия или плантарен фасцит. Естествено имаме и детски стелки за дечица. От 26 номер нагоре можем да отговориме за направата на стелки. По-лека стабилизация, по-леко омекотяване. Имаме по-тесни, по-широки, по-тънки, по-дебели стелки. Включително зимни, имаме коркови, които сега за летния сезон ще бъдат изключително подходящи, защото корка е много приятен дори когато човек носи на босо обувките си. Ето този пък модел е невероятно мек. Усещането е сякаш когато стъпвате в супер дебел луксозен килим и този модел е подходящ за хора, които имат болезнени стъпала, невропатии и така нататък. Изработката става на момента за 5 минути, така че човек на момента може да усети комфорта и подобрение на състоянието си веднага. Освен това, Food Balance
дава 30-дневна гаранция за удовлетвореност, от която може да се възползвате, така че да поносите в ежедневието си стелките, да видите как те ви помагат. Ако случайно някой не е доволен, просто може да се върне на място в магазина и да върне стелките, съответно ние да върнем парите. Тази гаранция Food Balance я дава в световен мащаб, тъй като това е световна компания на всички континенти, над 50 държави, защото сме абсолютно убедени в качеството на това, което правим. И трябва да ви кажа, че ние правиме в България десетки хиляди стелки на година и под 1% са хората, които връщат стелки. Ето няколко начина, по които да разпознаете оригиналните стелки Food Balance. Първо, всички локации на Food Balance са обявени в контактите на нашия сайт allsport.bg. Второ, върху стелките на Food Balance, върху всички модели, над 20 модела стелки на Food Balance, има логото на Food Balance. А на гърба на стелката има печат със сериен номер и номерата на патентите на Food Balance. Естествено, опаковката има всичките знаци и сигнали за това, че е Food Balance. И не бива да забравяте, че Food Balance има 30-дневна гаранция за удовлетвореност, която е написана и на опаковката и можете да се възползвате от нея навсякъде, където се предлага Food Balance. Нашите специалисти са сертифицирани от Финландската подиатрична асоциация, обучени, така че консултацията и изработката гарантирано е на изключително високо ниво. Аз съм Елена Йоловска от Allsport Orthotics. Имаме магазини в цялата страна. Можете да видите локациите в нашия сайт. Можете също да запишете час за безплатен анализ с 3D скенера на Food Balance. Линкът за записване на час ще бъде под описанието на това видео.